Протести в София срещу правителството. А в първия ден от извънредната епидемична обстановка влизат в сила и нови мерки. Започваме на 14 май. Аз съм Капка Панайотова. Мащабни протести в София. Задържани са 8 души. А хиляди демонстранти заляха централния площад. Протестът е организиран от партия Възраждане. Хората недоволстват заради начина, по който правителството се справя с коронавируса и по който представя информация на хората. Няколко булеварда в столицата бяха блокирани. Вижте. Протестът започна пред Народното събрание, като някои дори се опитаха да влязат в сградата, но бяха спрени от полицаите. По-късно хилядите хора, скандиращи оставка, се насочиха към Министерски съвет с спирка в Финансовото министерство. Всички долу, вънка от чадъра и други свясни хора да заповядат. Има ли ги? Предполагам, да. Има ги. Не може в 7 милиона България да са 240 най-свястници. От всички. Бизнесът ми е спрян от 3 месеца, не работя и вече нямам кога да ям. Нито една мярка не ми е помогнала по никакъв начин. Аз имам магазини в търговските центрове и съм работодател на над 20 човека. Вече втори месец им плащам заплати, но съм принуден да ги освободя и нямам как да ги поддържам повече от тук на там, нямам пари. 7 мъже и една жена са задържани по време на протестните действия в столицата, съобщиха от МВР. Един от тях е носил нож, други двама са хвърляли предмети, в това число и бутилки. Освен недоволството покрай ситуацията с коронавируса, хората се обърнаха и срещу еврозоната, ваксините и всякакви други проблеми. Няма политика в който и да било обществен сектор на българското правителство, който да е засегнат от негови действия, в който сектор тази политика да е доказала своите позитивни резултати. България е най-бързо измираща държава. България има много силно ударена икономика в момента от тази коронавирусна истерия. България има едно общество, което е разделено и което не вярва в своето бъдеще. Протестиращите преминаха през Народния театър Иван Вазов, Министерствата на отбраната, правосъдието и здравеопазването и завършиха отново пред Народното събрание. Двама работници пострадаха леко при инцидент в завод 3 на Арсенал Казанлък. В цех за димни гранати се е получило възпламеняване на смес. Двама служители, които са били в близост до цеха, са получили леки наранявания по ръцете. От взривната вълна са нанесени материални щети по сградата. Най-вероятно, според изпълнителния директор на Арсенал, се касае за производствена авария, възникнала вследствие на човешка грешка. Проверка извършват и от инспекцията по труда, а полицията започна разследване под ръководството на окръжна прокуратура. При производство на димни смеси е последвало възпламеняване на тези смеси, следствие на което капака на смесителя е избил покрива на цеха и са причинени материални щети на самия цех. Пострадали лица по щастливо стечение на обстоятелствата има само две лица, които имат леки телесни увреждания. На границата са средните телесни увреждания. Те първа съдебно-медицинските експертизи ще установят дали това е леки телесни или средни телесни повреди. Към случаите на коронавирус. Трима заразени са починалите през последните 24 часа. Така, общия брой на починалите в страната става 99. Активните случаи към днешна дата са 1480. Според обявените тази сутрин данни, новорегистрираните болни през последното денонощие са 31. Лицата, медицински персонал у нас, заразени с COVID-19, към момента са 228. Новите случаи при тях са 3, като 2 са установени в Плевен, а 1 в Пазарджик. Излекуваните у нас вече са 521 по данни на Министерството на здравеопазването. Протести и на рибари по черноморските пристанища и Дунавския регион. В Бургас протестираха десетки, които се обявиха против забраната за риболова. За същото се събраха и в Силистра. Разказваме.
Рибари от всички черноморски пристанища, от Шабла до Царево, излязоха на протест пред централата на Изпълнителната агенция по рибарство Бургас. Според тях, ограниченията обричат на гибел целия сектор за дребномащабно рибарство в страната. Ние не сме против забраната, когато е размножителен период и искаме да я плаваш този период, тъй като всяка година периода е различен в зависимост от температурата на водата. В Силистра също са против забраната за стопански риболов на Дунавска скумрия. Много семейства в района се препитават именно с това. Той е сезонна риба и се улавя в този период в по-големи количества и хората, повече от тия хора, разчитат на риболова. Няма друго занимание. И какво фани сега той е за цялата година. В същото време в Румъния забраната за риболов на този вид риба е 15 дни, от 20 април до 4 май. Рибарите недоумяват защо и двете държави, които са равноправни членове на Европейския съюз, не могат да постигнат договореност за тези срокове. Да дойдат тук, аз поемам ангажимента да ги сложа в лодката, ще отидем на румънския бряг, ще вземем проби от водата, ще вземем по средата проби, ще вземем и от българския бряг. Да видим, ако е едно от местата, че е солена вода, аз се прекръстя. Излизаме с 20 на лодки на сред Дунава и блокираме транспорта. Тогава смятам, ще ни обърнат внимание. Рибарите заявиха, че ако исканията им не бъдат чути, ще преминат към по-сериозни стачни действия. Междувременно, Земеделското министерство обяви, че отпуска 16 милиона лева за сектора рибарство и аквакултури. Средствата ще бъдат разпределени в три мерки за подкрепа. От бранша заявиха, че са изправени пред сериозен проблем. Освен спад в оборота, има и спад в търговията и еднократни помощи няма да им помогнат. Три са мерките. Право на подкрепа ще имат по мерка 1.9 за временно преустановяване на риболовната дейност, а по мерка 2.6 подкрепа за сектора на аквакултурата за временно спиране или намаляване на производството и мерка 5.4 преработване на продуктите от риболов и аквакултури. Сектори, които в последните години имат възходящ тренд на развитие. Максималната помощ е до 80 000 лева за и по трите мерки. Забраната за влизане в България вече е в сила за всички чужди граждани. Това става известно от нова заповед на здравния министър Кирил Ананиев. С нея се променят досегашните разпоредби от периода на извънредното положение заради пандемията от COVID-19. С новата заповед, която е в сила от до 14 юни, възможността за пътуване до страната за граждани от други европейски държави е премахната. И от днес е забранено влизането на всички лица, независимо от тяхното гражданство, през всички гранични пунктове – с въздушен, морски, железопътен и автомобилен транспорт. Битовите клиенти вече ще плащат сметките си за ток в обичайния им срок. Всички фактури, издадени след 13 май, ще трябва да бъдат платени до 20 дни, обясниха от Министерството на енергетиката. Припомняме, че заради извънредното положение срокът за плащане на сметките от битовите потребители бе удължен от 20 на 30 дни. А от 1 юни започва отчитането на водомерите в домовете на русенци. А Министерството на туризма публикува указания за работа в условия на пандемия на хотелите и ресторантите. Очакванията са активния летен сезон да започне от 1 юли, а всички от бранша трябва да намерят начин да отговорят на изискванията. Днес министърът на туризма Николина Ангелкова се срещна с хотелиери и ресторантьори от Добрич и Варна, за да обсъдят мерките. Минимум метър и половина между хората, хранене на открито и места за изолиране на гости с коронавирус са сред изискванията, посочени в документа на Министерството на туризма. Ползването на басейн е разрешено, но това не важи за спа процедурите. Нашите усилия пряко са насочени към постепенното възстановяване на работата на този сектор. Подчертавам, при стриктно спазване на всички мерки и изисквания, правила на здравните власти, за да може да се ограничи разпространението на заразата. Част от мерките ще затруднят хотелиери и ресторантьори заради обявяване на извънредното положение. Част от тях не са работили близо 2 месеца и стартирането им ще генерира още загуби. Те първа набираме скорост.
Те първа, в момента сме около 20-25% заетост, което е много малко, нищо. За да можем да стабилизираме туризма, определено сме е необходимо от общите разхлабване на мерките, разбира се, спазвайки всички здравни разпореди. От Министерството на туризма очакват от концесионерите на плажове предложение за намаляване на цените на чадъри и шезлонги. Идеята е концесионните такси да се намалят пропорционално на цените на плажните принадлежности. Имаме уверение, че на някои плажове те включително ще бъдат и на нулеви цени, на други на още по-символични. В срещата с министъра на туризма участваха и представители на превозвачите, които също са засегнати от кризата. Ние сме транспортни фирми, които сидят закотвени на едно място вече 6-7 месеца. Повечето сме самоосигурителни лица, които няма как да влязат в мерките 60/40. Какво правят тия хора? Ние също имаме работници. Какво правим с тези работници? Как ще ги задържим? От Национално сдружение Случаен превоз обявиха, че подготвят протест на 19 май. Те са изпратили писмо до правителството с искане за спешни икономически мерки за бранша. Европейската комисия одобри схема на стойност 88 милиона евро или около 173 милиона лева за подпомагане на българските микро и малки предприятия заради пандемията от коронавирус. Схемата е одобрена съгласно временната рамка за държавната помощ. Първоначално бе съобщено, че кандидатстването ще се случи от 11 май, но заради неодобрението от комисията се забави до днес. Прогнозите са, че фирмите, които ще получат от 3 до 10 хиляди лева безвъзмездна помощ, са около 18 хиляди. Очаква се обаче повече от 25 хиляди микро и малки предприятия да подадат документи за подпомагането. Продължаваме да следим темата. Към друга тема, отново за Европейската комисия. Оттам излязоха с предупреждение към България да отмени задължението на веригите да продават местни продукти. Според нея, това е дискриминиращо към вносните стоки. Писмото идва след като комисията започна проверка на държавите членки за изпълнение на задълженията им в Съюза. Българското законодателство принуждава търговците да излагат на видно място и да осигуряват специални места за продажба на местните хранителни продукти, както и да закупуват 90% от млякото и млечните продукти от местните производители, подчертават от комисията. Оттам допълват, че това ограничава свободното движение на стоки, залегнало в договора за функционирането на Европейския съюз, тъй като създава по-благоприятни и конкурентни условия за местните хранителни продукти, а това води до дискриминация на сходните вносни продукти. България трябва да отговори на комисията в рамките на един месец. Ако не получи задоволителен отговор, комисията може да изпрати на страната ни мотивирано становище. В Румъния въвеждат състояние на тревога във връзка с пандемията от коронавирус. Двете камари на парламента в страната приеха закон за ограничителните мерки в този период. Състоянието на тревога може да продължи не повече от 30 дни, а глобите за нарушения не могат да надхвърлят 3100 евро. Ще работят търговски центрове с площ до 15 000 квадратни метра, както и терасите на ресторантите. Заради процедурата по обявяване, състоянието на тревога не може да започне преди 18 май. Това означава, че след като днес изтече извънредното положение, може да има временен законодателен вакуум без ограничителни мерки. Зрелищен колапс на германска атомна електроцентрала след контролиран взрив. Малко след 6 часа тази сутрин високоговорители обявиха началото на взривяването на две 152 метрови охладителни кули. За да бъде контролиран облакът от прах, са инсталирани пръскачки. До експлозията се стигна след като в продължение на две седмици експерти разхлабваха конструкцията и поставиха няколко стотин килограма експлозив. Разчистването на останките и премахването на останалата част от централата ще отнеме между 10 и 15 години. Отново у нас увеличава се броят на хората с деменция и с психични разстройства в Русе, които се нуждаят от специализирани грижи. За да реши, макар и частично, този проблем, общината изгражда два нови центъра. Те ще се помещават в една обща сграда, която в момента се преустройва с европейски средства.
Над 300 души с психични заболявания в Русенско чакат за настаняване в специализирани центрове. В момента за болните се грижат само две институции в града – Дом за стари хора Приста и Центъра за психично здраве, но и там местата не стигат. Оказва се, че деменциите и психичните разстройства са едни от заболяванията, които в момента са много активни като видове заболявания. За тази цел община Русе изгражда два нови центъра за общо 30 русенци, като днес бе направена символична първа копка. Община Русе в годините назад е била пример за развити социални услуги и ние продължаваме днес с това начало, което поставяме. Грижата за хора, които живота така е направил, че се нуждаят от нашата подкрепа. Въпреки, че потребителите са с различни заболявания, двата центъра ще се помещават в една сграда. Предизвикателството ще е осигуряването на персонал, който да се грижи за болните. Това ще е трудна задача, но така или иначе ние имаме пък Русенски университет, който подготвя кадри. Имаме Център за психично здраве, специфични са услугите. Надяваме се наистина да намерим хора, защото грижата за хората е едно от изключително важните неща. Изграждането на двата центъра, за който са осигурени над 1 милион лева европейски средства, трябва да завърши следващата година. Неизвестен до сега потънал кораб е открит във водите на река Дунав край Русе. С него потъналите плавателни съдове в района стават 11. Те са заснети с техника на АППД и маркирани на електронна карта, за да не възникне проблем за корабоплаването. Въпреки това, има два, които са доста на плитко. Докато специалисти заснемат речното дъно, откриват неизвестен до сега потънал плавателен съд. Обозначение на електронната карта. Тогава бяхме изпратени в него район да обследваме пътя на корабите, като ние намерихме по-благоприятен участък, което ще рече по-голяма ширина и по-голяма дълбочина, откъдето преместихме корабите да преминават през него. С новата техника специалистите изследват вида на потъналите кораби и точните им GPS координати. Отбелязани са на електронна карта, която е достъпна за всички корабоплаватели. Един от тях в акваторията на пристанище Русе на километър 491 представлява опасност за корабоплаването, но той е обозначен с плаващ навигационен знак. Един от потъналите кораби е много наплитко, но се намира на място, откъдето други плавателни съдове не минават. А когато нивото на водата е по-ниско, дори може да се види. Група потънали кораби, двата са парни влекача и третият е товарен безмоторен кораб, които са потънали един до друг. Ние предполагаме, че е било сблъсък. Според капитана, за изваждане на потъналите кораби не е възможно да се говори, тъй като в района има течение, а и няма подходяща техника. Още новини от Webzone с Лили Кафеджиева. Здравейте! И днес съм тук, за да ви разкажа супер интересни новини и открития, които подбрах специално за вас. Сигурна съм, че сте любопитни да ги чуете, затова бързам да започна. Откриха американския военноморски кораб Невада 72 години след изчезването му. Корабът е оцелял няколко знаменити събития, като Първата световна война и тренировка за таргетиране с атомна бомба. Може би най-впечатляваща е ролята на кораба при атаката над Пърл Харбър. Моряци разказват, че той е бил оцелен от 8 бомби, както и от хвърчащи огнени останки, но все пак Невада е останал единственият боен кораб, който е успял да оцелее. Останките от него са открити именно на 65 морски мили югозападно от Пърл Харбър, на повече от 15 000 фута дълбочина. За целта са използвани автономни подводни дронове, които са заснели кораба. Създаден през 1916 година, той е официално освободен от длъжност през 1946 година, а две години по-късно умишлено е потопен от американски торпедота. И ако 100 годишен кораб ви впечатлява, със сигурност ще ви бъде интересно да чуете, че откриха саламандър на цели 230 милиона години. Естествено не е жив, но все пак е най-старият фосил на саламандър в света.
близо 90 милиона години по-стар от други известни фосили. Той е намерен в Киргизстан преди, забележете, цели 6 години и от тогава го изследват. Не е лесна работа да се занимаваш с древни същества. С тежката задача са се натоварили германски учени от 3 природонаучни музея, които са установили, че 5-сантиметровия саламандър е живял и в плечини, и на сушата. Експертите смятат, че той е мост между най-древните известни саламандри и тези, които съществуват днес. И докато между малките земноводни животинки има милиони, милиони години разстояние, ние хората тепърва се учим да обръщаме внимание на метрите между нас. Затова белгийска компания реши да ни помогне в това начинание и да разработи преносимо устройство за спазване на дистанция. Компактната джаджа се прикрепя към дрехите и издава звуков и вибрационен сигнал, ако открие същото устройство на по-близо от метър и половина от себе си. Устройството определя разстоянието от метър и половина с не повече от 15 см грешка. За целта използва технология с ултрашироколентов радиосигнал. Разработката е тествана в няколко големи белгийски компании – строителни, химически и металургични. За разлика от подобни приложения за смартфони, устройството не предава и събира потребителски данни, не следи движението и не нарушава поверителността. А нещо, което всички ние предпочитаме да запазим поверително, особено жените, е килограмите, които сочи кантарът, когато се качим на него. С основание или не, такива сме си ние хората. И може би сте чували израза «пълнея от въздуха». Всеки път се присмиваме на човека от среща, но се оказва, че това си е напълно възможно. Учени от Копенхаген установяват, че повишеното равнище на въглероден диоксид в атмосферата води до надебеляване сред хората. Проучването се базира на наблюдения върху хиляди датчани за последните 22 години. Оказва се, че дори хората, които обикновено са слаби и тези, които спортуват, също качват килограми, макар и не много. Обяснението се крие в това, че нивата на въглероден диоксид във въздуха, който дишаме, определят алкално-киселинния баланс на кръвта, който от своя страна влияе за производството на така наречените хормони на енергичността и апетита. От тези хормони пък зависи активността на метаболизма. Общо взето, изводът е, че колкото по-мръсен въздух дишаме, толкова по-вероятно е да качим килограми. Доста неприятно. Добре, че поне парковете вече са свободни за разходки, че да можем да набавим малко чист въздух и да поддържаме добра форма. Но да не забравяме и замисловната форма, която най-добре се поддържа на сайта ни tvn.bg или Facebook страницата ни TVN България. Чао и хубава вечер! Това беше важното от днешния 14 май. След новините останете с прогнозата за времето. От мен лека вечер!